Здравейте! Млад човек сте. Само да ви поздравя, че ви следя. Жив и здрав, всичко добро. Да ни кажете, вашите искания, вижте, с знаме, сте свобода или смърт. Това ли е смисъл в момента? Смисълът е това, че искаме цялостно касиране на изборите, защото тези хора, всичко, което се случва, е нелегитимно. Откраднаха изборите. 1,207,000, че отгоре мъртви души. Всичко това е измама, най-различни измами, най-различни фалшификации, които просто никога не сме чували, не сме виждали такова нещо. Пеевски завладя ДПС, завладя МВР, завладя прокуратура, съдилища, всичко. Ние сме против това. Изборите са незаконни, нелегитимни и всичко трябва да приключи. Трябва цялостно касиране, за това сме тук. Искаме да си върнем свободата, да си върнем откраднатата демокрация. Това сме. Как се управлява България от тук насетне? В момента се управлява незаконно, нелегитимно. Тези служебни правителства също са пълен фарс. Те също са врагове на нацията. Не искаме и те да управляват. Просто цялостно разпускане на всички, защото всички органи са нелегитимни. От тук насетне. Сглобка 2.0. Няма как да се направят сглоба. Да има такава дата за събиране днеска на 11. Президента не трябваше да го прави това. Разочаровани сме и от президента. Само за финал с кратко изречение, кой печели най-много от цялото това безвремие? Мафията печели. Мафията и престъпниците, които ограбиха, унищожиха държавата и откраднаха и демокрацията. Всичко откраднаха. Но ние няма да се предадем. И накрая жалкото от всичко е, че след няколко месеца